Somebody's watching me, it's my anxiety. Заедно сега да ги направим. Първото нещо, което искам да направим е хубаво да дишаме и да издишаме. Дишаме хубаво през носа и издишаме през устата. И гълтаме корема. Айде. Дишаме. Пускаме. Айде сега. Дишаме, издишваме, стягаме и от тук започваме да стягаме, отпускаме самата коремна мускулатура бързичко. Айде. И включваме ролването, ако може. Пак ще кажа, не всеки път ще се получава. Много зависи от предишния ден какво сте правили. Лично на мен след 40 ден започна цялата мускулатура да се активира, така че не бързайте. Просто малко по малко, с малки крачки, тя ще се активира коремната мускулатура и коремната стена. Айде!